доведе до мощен взрив. Пекарят Емануил вярва, че е роден не просто да бъде звезда, той е роден да бъде суперзвезда. В момента работя професия ситничар. Това е закуски, бутирки и сладки изделия. Ами способен съм да будувам ден и нощ, да работя усилено, да дам всичко от себе си, за да спечеля, да покажа моите качества като талант, като глас, като танци, изобщо като артистичност и да покажа на България, че България също има какво да покаже като нас, неизгряващите се още звезди. Много са предсигнати. Една песен на Кукла Барби имам, аз някои 2-3 думи знам. Добре, давай. Come on, Barbie, let's go party. Нещо такова. Кен, ти ли ще говориш първо? Журито дори не предполагаше, че с Емануил уникалните таланти в Бургас съвсем не свършват.